Ще има ли правителство след скъсаната оставка на Гешев? Питаме политолозите, професор Румяна Коларова и Борислав Ангелов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Добър вечер. Първо към дамата, професор Коларова, взриви ли Гешев възможността да се състави кабинет? Очакваме изявление на Продължаваме промяната Демократична България в рамките на час. Я, разбира се, не знам, но се надявам решението да няма връзка с ситуацията в прокуратурата, а по-скоро да се води от някаква друга логика, защото ако ситуацията в прокуратурата пък по такъв начин предопределя това, което се случва в парламента, би било много печално, още повече, че при това състояние на съдебната власт е още по-наложително да има постоянно правителство, редовно правителство. Защо? Защото става все по-ясно, че пакетът законопроекти или промени в законите, свързани с съдебната система, са абсолютно наложителни и там въобще не може да се очаква каквато и да е промяна, ако не се променят правилата. Вече пък да не говорим за липсата на легитимност на органите с изтекъл мандат. Нали. Които не са малко, да припомним. И от тази гледна точка, разбира се, че въобще не мисля, че шансовете за формиране на кабинет нарастват, но едновременно с това си мисля, че необходимостта да има редовен кабинет става императивна. Значи, става безалтернативно, ако щете. Било отговорно да направят кабинет? Не би било. То е абсолютно необходимо. Разбирате ли, в тази такава ситуация вече, то е просто безумно да няма редовно правителство. Но май везните наклоняват на другата посока. Разбира се, аз не казвам, не вижте, нали, точно това е, нали, точно това е парадокса. И ако щете, точно това е така катастрофичния аспект на ситуацията. Нали. Истината е, че ако не се формира правителство, наистина се върви към някакъв вид катастрофа на държавността. Запазете си мисълта, господин Ангелов. Ако смятаме, че... Аз не смятам в интернет, че вчерашните събития и пресконференция на Гешев е доведо до ситуацията. То да няма и днес сагата продължи? Не, не. То просто не го доведе. Специално вчера, както е известно на БСП решението, те го обявиха съвсем публично, казаха си мотивите, знаехме ли тези неща, че са пречка за предни бъдещи разговори. Видяхме, че по тях няма отстъпка. Или на БСП се казва едно нещо, пък на другите се казва друго нещо по време на преговорите. Тъй наречените водени преговори, защото за мен това беше мисля някаква имитация. Аз не мога да разбера как по този начин Бойко Борисов правеше сметка с АД правителство или искаше всичките да ги омаскари по някакъв начин. Ангелов, чухме през уикенда. И забележете нещо много интересно. Петков да каже нещо интересно, прекъсвам ви, но е важно. Той каза, вратата не е затворена и след това видяхме пресконференцията. И много интересно на мен е, кое ми се... което се е изключително интересно. Защо той не покани Възраждане в крайна сметка? Също да говори с тях. Значи миналата година, когато трябваше да се свали юни месец правителство на Кирил Петков и да се вземе главата на председател на парламента, Възраждане бяха удобните, нали така? А сега вече изведнъж Възраждане никой не ги кани за нищо. Е така, или някой иска да им помпа рейтинга по някакъв начин, държи ги в страни, като плашило, други да ги притиска. Той има много въпроси. Така че аз не смятам, че вчерашната пресконференция на главния прокурор е довела до някаква промяна и до на позиция на някой политически формат, специално на БСП. Вече дали на ПП и на ДБ, за БСП, не питам ви за Продължаваме промяната Демократична България. Там вече те трябва да си отговорят на кое това нещо. Значи те не знаеха ли кой всъщност е Бойко Борисов, какво се случва. Те не бяха ли в част всички тези неща. Резонен въпрос, професор Коларова. Хем сядаш на една маса, хем правиш общата управленска програма. От самото начало беше ясно, че БСП няма как да се съгласи да влезе в и да подкрепи правителство на ГЕРБ. Просто те са абсолютни антиподи. Твърдата позиция, за разлика от Кирил Петков и Асен Василев, които, нали, се гънеха и по тема за оръжие и по всички останали теми, да не говорим за бюджетен дефицит и всичко останало, те бяха не само склонни на отстъпка. Ако си спомняте, най-важният човек при преговорите на Продължаваме промяната беше БСП.
Те непрекъснато те ходеха там в кабинета и на Нинова, не знам какви ли не метания и правиха, за да може да се състави тази коалиция, да не говорим след това какво се случваше в парламента под натиска на БСП. Аз не мисля, че ГЕРБ са склонни на подобно нещо, точно обратното. Мисля, че от самото начало те са взели твърда позиция, по същия начин както Габриел, нали, публично взе тази твърда позиция по отношение на главния прокурор. И от тази гледна точка за мен беше пределно ясно от самото начало, че няма как да, нали, да има общо правителство между БСП и ГЕРБ. Нещо повече, че ако Нинова прави някакви стъпки или прави някакви изявления, които не са категорично не, това е само и само за да има основание остро да критикува ГЕРБ, нали, което виждате. Значи, за да има трибуна, да се конфронтира с ГЕРБ, да критикува ГЕРБ и така нататък. Така че от тази гледна точка, вижте, ГЕРБ се създаде като партия, за да свали БСП от власт. Това беше заявката на ГЕРБ като партия. Така че аз не виждам как въобще тази партия ще направи коалиция с БСП. Докато при продължаваме промяната е ясно и тук, например, аз бих задала въпроса, при вторият мандат те ще търсят ли подкрепа от БСП? Как въобще ще се сложат Кирил нещата? Кирил Петков попита и си зададе този въпрос. Затова не затваряме вратата. Как ще управляват заедно ГЕРБ, БСП и ДПС? Все пак те доскоро управляваха заедно, господин Ангелов. Да, точно така. Управляваха доскоро. БСП и ПП. Бяха заедно в коалиция. Продължаваме промяната БСП. Точно така. Беше заедно в коалиция. А има нещо много интересно. А пък продължаваме промяната не възникнах ли като нещо, което не трябва да допуска Бойко Борисов до властта? Точно така. Ами, разбира се, да. Така че какво очакваме тук в случая? Ако е минирана възможността за първия мандат, с вторият мандат, каквото втория постави като въпрос, врата, професор ще Коларова. Ще видим какво се случи, но съжаление, според мен смятам, че вървиме към 6-ти предсрочни избори. А, това, което каза Карадая, да слушаме аз, винаги ДПС ли? Преди съм казал за предишния парламент, че има шанс третия мандат, обаче в този път смятах, че само в първия мандат остана тази позиция. И какво толкова трябва да се промени, за да имаме предсо във втория мандат? От кой трябва да търси подкрепа ПП? Каква конфигурация ще направи отново? И пак ще каже, правителство на малцинството подкрепа. Да, ама тази работа така не става с 60 няколко човека. Извинявайте, много наистина. Вижте, позицията на ПП от самото начало е равностойна на позицията на Възраждане. С тази разлика, че продължаваме промяната, не наричат всички парламентарен буклук, докато Възраждане непрекъснато се конфронтират с всички. Така че от тази гледна точка, аз не мисля, че с втория мандат има какъвто и да е шанс. Кого Гешев визираше, когато нарече някой от депутатите? Не, вижте, не мога буклук да се сложа в главата на господин Гешев. Аз мисля, че той в момента търси някакъв вид ситуационни съюзници. Виждате, че може би и с господин Бошков може да се прегърне. Въобще всякакъв такъв тип странни пируети биха били възможни в тази ситуация, но от моя гледна точка това, което мога да заключа, така опитвайки се да се дистанцирам от тези неестествени, или бих казала дори добре да кажа, неестествени състояния в съдебната система, моето заключение е, че всъщност това е една неуправляема система. Макар че се твърди, че главният прокурор командва, макар че се твърди, че Висшия съдебен съвет управлява, там има някакъв, какво да кажем, квота, блок, която ушким е контролиран, аз мисля, че всъщност става дума за една система, за една мрежа от хора, които по никакъв начин не са управлявани и не могат да бъдат управлявани при тази организация на съдебната власт. Господин Ангелов. За мен там въпросът е един орган, дали има легитимност като ВСС с изтекъл мандат, да вземе едно решение за отстраняване на главния прокурор. И в крайна процедурата сметка е задействана, да, каза Магдалинчев днес. В крайна сметка, това административна процедура няма как да бъде. Става въпрос за 7 дена, точно така. Другото, което е, в крайна сметка, каква ще бъде ролята на президента Румен Радев, защото той накрая подписва указа.
Какво това е много интересен въпрос, който никой не го повдига. И той до момента някакси седи извън всичко, което се случва в момента. Ама никой не го повдига. Вижте къде е логиката, той, който върна първоначално, нали, подписването на указа. А все пак това е човекът, който издигна им рука и той беше визиран. Какво му е интересното на тази ситуация, ако изведнъж се извърти президент? Не ли президент? Да, предвидима? Аз мисля, че това е абсолютно предвидимо на позицията на президента. Има нещо много важно, че значи не може да смятаме, че като смениме Иван с Петър, ще решим проблемите в прокуратурата и в която и да е система. Проблемите са много по-големи. И аз искам да кажа нещо сега много по-голямо. Значи, всички се визираме, че върху само проблеми са в прокуратурата и оставаме съда на страна. Но не е така. Там също има решения, които будят недоволство и водят до протести. И колкото знам, и в момента има протести в страната в решение на съда. Сега, първо ми е много смешно, защото... Цялата система има проблеми, те са комплексни. Моля ви да се изчаквате. Кажете, първо ми е много смешно, че продължаваме промяната в момента, повтарят аргументите, които имаха ГЕРБ и ДПС преди предишните избори, когато, нали, основният аргумент беше, че смяната на един човек няма да реши проблеми и трябва да се мисли за системна. Гешев, точно така. Нали, гешев, това беше нещото. Сега те започнаха да повтарят това, което на мен специално ми изглежда доста така смешно. Напълно съм съгласна, че проблемите не са само в прокуратурата, те дори не са само в съда. Проблеми има дори, ако щете, в адвокатурата, защото така по света има едно доста нарицателно и дори бих казала така силно обидна фраза, която се нарича адвокати на мафията. И обикновено адвокатите, които се заемат да защитават хора, в чиято така да кажем, виновност има публично, за чиято виновност има някакъв вид публичен консенсус, защото много добре знаем, че фактите много трудно, има факти, които много трудно се доказват в съда, те са остракирани от професионалната общност. Тук е точно обратното. Вие си помислете всичките тези адвокати, които са високо платени и защитават хора с реален престъпен живот. Те са топ адвокати. И те имат безумен авторитет, ползват се в професионалната... Така че на всички нива. И кога става дума за адвокатура, и кога става дума за съд, и кога става дума за прокуратура, има проблеми. И тези проблеми са еднородни. И тези проблеми са от един и същи. Но тук фокусът е върху прокуратурата, защото се счита, че това е най-лесният начин. А и това е най-лесен начин да овладеем и политическа система, и партийна система, да превърнем като бухалка. Уважаеми, защото на всеки един много лесно може да му се лепне петното едно обвинение, от прокуратурата това трябва да си чисти името. Така че нека да не го забравим и това нещо. Главен и заместник главен прокурор се обвиняват в престъпления. Ето и това трябва да се погледне. Не, вижте, първо нека така да кажем, че вече обвиненията силно са девалвирани в България. Вече никой не вярва, когато прокуратурата повдигне обвинение, дали това е наистина обвинение. Точно защото много инструментално се използват различни казуси. Това е едно. Но другото нещо, което е много важно, разбира се, този конфликт, който в момента е излиза на повърхността, много интересно, все пак прокурорите са някакъв вид общност. Мен ми е, интересно ми е, до каква степен може да се говори за лоялност, подкрепа между прокурорите. И дали наистина този конфликт, край на краища, ще раздели прокурорската общност на две? Или в случая по-скоро ще се тръгне по една формално-процедурна линия? Както знаете, въобще това си е в световната практика, тогава, когато имате такъв тип сложни нарушения на закона, ето както са ситуациите в щатите, финансови или друг вид престъпления, в края на краищата те влизат в затвора за по обвинения, които са
формални и процедурни, когато не можеш да ги хванеш по същността на дейността, която. Така че по всякакъв начин може да се търси да удари противника си някой от двете страни. Господин Ангелов, как ви изглежда тази война на финала на нашия разговор? За мен всичко много тежки зависимости, които съществуват. Те са и в прокуратурата, те са и в политиката. Употребиха и мен и тебе от този запис. Да, но те са свързани с политиката и с намеса в политиката. Те са вързани. Още не говорим на много тежки зависимости за олигархични намеси, включително. Защото аз смятам, че и политическите партии, някои от тях, могат да вземат самостоятелни решения. Нека да им погледнем позициите във времето, колко са им последователни. Благодаря. Нека да кажем, че стилът е много важен, защото нали, все пак да атакуваш противника си с някакъв телефонен запис, което... Или други записи. И други записи, магистрат. Така да. Това е, значи, там ако се стигне до това, до публикуване на някакви записи от едната страна, от другата страна, тогава вече наистина ще се излезе извън границите на приемливото. Тома излезе всичко то извън границите излязло, на приемливото. Благодаря ви. Да. И до нови срещи, професор Румяна Коларова и Борислав Ангелов, пред тъдението на